Здравей, България! Ще се видим и днес с Аня Терзивец, бесарабска българка, даже журналист, наш колега, която в мирно време водеше предавания за българите в Одеса, сега обаче е на около 100 км на юг, до град Арцис. Около 16-17 хиляди души е това градче, доколкото виждам. Да. Здравейте! Здравейте! Нашия екип се отдалечи от Одеса, защото все повече предупреждения има вече и за Одеса. От по-спокойно така. Място май ще бъде сред застрашените. Какво се случва при вас? Какво знаете? И имате ли всичко, както до сега имахте храна, вода, лекарства? Еми, там където съм аз е по-спокойно, разбира се. Тук е село, тук няма такива важни стратегически обекти и добре сме тук ние, но в смисъл не може да се каже, че сме добре, защото всички следим новините, а те не са добри. Има хранителни стоки, за сега вече по-малко са, нали, приключват всъщност и нали, не се завозват пресни продукти, така че какво ще бъде след 1-2 дни, не се знае. Но тук сме на село и тук е по-така, нали? Се не верим с какво да се прихранвам и не е страшно, но по-страшна е ситуацията като цяло в Украина. Следите, нали, информацията. Сега е много напечено край Запорожската атомна електростанция, атомната станция, да. Всъщност, правилно. И видяхте какво беше през нощта. В момента има информация, че нали, всичко е спокойно, няма опасност, но не се знае, нали... Тревожите се, това дали... е съвсем разбираемо. Кажете ми, вие да. С колко човека сте в домакинството, семейството ви какво е, приятели, близки, роднини? Еми, аз съм с майка ми тук, на село. И много има, нали, много млади хора пристигнаха при своите родители. Сега тук са на село също. Вие казвате безопасност. Село на този град Арцис, на, това ли е селото? Не, или е друго? То е... Това е до град Арцис, село, нали? Не, не съм точно в града, съм на село, нали, край град Арцис, така да речем. А под украински контрол ли е населеното място? Да, да, да. Да, да. При нас всичко е, слава на Бога, Украина сме и така много се подкрепяме. И сега нашата задача, нали, който може да излезе с оръжие, излизат. Специално за Одеса говоря, нали, следим, имаме връзки там с приятели, колеги и така нататък. Там са бойно настроени и сега чакат тези кораби, които са до Одеския бряг, така да речем, и има информация, нали, че ще се десантират и там ги чакат така сериозно настроени. Тук при нас по-спокойно, ние какво можем да правим? Нали, можем само да се подкрепяме един друг, подкрепяме войниците, изпращаме хуманитарна помощ. Много ли въоръжени хора има, Аня? Много ли хора грабват оръжие? Има ли такова оръжие? И хора, които не са професионални войници и за пръв път ще им се наложи да го използват, готови ли са за такова нещо? Да, много хора, нали, проявиха готовност да защитават кой с каквото може. Нали, който никога не е взимал в ръцете си автомат, не му го дават. Нали, дават автомати на тези, които имат някакъв опит, са били войници преди, карали са казарма и така нататък. Всички останали без оръжие, но помагат с каквото могат. Нали, правят укрепления, пълни чували с пясък и други колко неща. Колко човека ще защитават може на вашето населено място? Честно казано, слушахме страшни истории от населени места, които вече са превзети от руската армия. И хора от отрядите за защита са избити. Останалите просто са в ситуация да се подчинят и да се опитат да преживеят и да изчакат. Но тези, които са въоръжени във въпросните отряди, са всъщност в линията на сблъсък. Те са първа мишена. Колко такива така, хора има така при вас? При нас точно няма такива хора. Нали? Казах, при нас е спокойно. Тук има отреди, които контролират реда. Нали? Просто внимава да има всичко да бъде наред. А иначе в Одеса са много сега. Не мога да ви кажа бройката. Да. Нямам това право да го казвам. Но трябва да кажа, че наистина много хора са изправени и са готови да защитават Одеса специално и Украина като цяло. Аня, ще ви търсим отново.
Добре. Кажете изречението, което започнахте, и ще приключим за сега. Просто искам да кажа, че вие знаете сигурно, че вече има опит за почти взривена, ли така да кажем, кулата, телевизионната кула в Киев и в Херсон, тук по-близо до нас, е купирана територията на телевизията, нали, в която и аз работя. Но в Одеса дистанционно работим, но моите колеги, нали, от новинарския екип продължават да работят и да информират населението. А ние тук, които сме в по-спокойно място, доколкото можем, подкрепяме ги, помагаме им, търсим информация и така. Всеки помага с каквото може. Украина няма да я предадем и няма начин. Ние сме на своя земя и няма как да даваме своята земя на най-големия престъпник на света в момента – Путин. Аня Терезивец, благодаря ви. Ще ви търсим отново. Сега отиваме във Варна, защото